нещо. Да. Veš kaj piše, monito di giardino coltivabile già avviato è di 1 gran forno a legna di 60 metri circa insieme ad un altro modo locale. In cui poter soffrire. La casa ha anche il secondo piano rialzato ma non abitabile perché è ristrutturato. Il tutto ad un prezzo mensile di sole 250 euro. Se interessati rispondete all'annuncio e contattateci pure o seguite le capite del vostro. Dai telefono bene. Чакай бе, той е да водоход, моят телефон ще дай. Няма значение. Дай моят телефон, бе. Дай моят телефон. Още рано. Майко, не бързай, ама къде бързаш? Да вземем да видим дали ga има, да отидем да видим или ние да го вземем. Звъниш, питаш, има ли го още? Чакай, не бързай. Вали ме, табера запиши бе. Аз това искам да иска да звъниш сега. Пиши. 3, 4, 7. 12. 33. Да. 458. Алберто са. Ще падна видео! Викито да знае. Феличия. Мащупино! Знаеш къде, Майко? Кукува! Знаеш къде е? И тази къща към нея. На секундна каса. Демек първият етаж се дава тук да живееш долу на първият етаж и тук е така. Какво е факто? Чуто да ходи. 90 метра квадратни. Бахи каша, да. Не си няма кара, защото ти охула. Я ходи малкино кендо. Кое е ката? Тук е направено. Кучина, камера далеко, база, станцета и коридор. Камера далеко е станцета, 2 стаи са. Станцета. Капанка. Тук има пък само баня. Siamo andando noi con le macchine, ti piacciono? Con le macchine. Ако се кучина в камера далеко и в станцета. Банята няма бе, е топла банята. Това да правим? Какво да правим? Няма да. Има два етажа, майка. Ако направим горния етаж, Говорим за къде си. говорим